Добър вечер. Казвам се Герганов Никола, намирам се на сцената на Синдикалния дом на културата в Пловдив и току-що гръмнат с пиштов. Нямате нищо против? Имам предвид. Идваш пак. Казвам се Герганов Никола. Няма идея. Аз много добре знам какво е предвид. Айде. Е, добре де. Спасно. Много добре знам. Само, че изкуството казва тиска лъжет и аз реших, че най-добрият диригент е гърмяния диригент. Да. Не ви се правете на Джеймс Бонд, господин Гешев. Много добре знам, че всички сме се събрали, за да честваме юбилейната годишнина на маестро Стефан Пехливанов и концертмайстор Сергей Стерлисян. Но има едно «но». Просто аз съм тук сега, дойдох с гръм и трясък, за да съобщи на нашата публика, че концерта просто не може да продължи. Концерта може да продължи. Ами аз си огледайте хубаво оркестър. Ние нямате барабанист. А, къде е? Ачо, къде е? Нали? Това да не е репетиция. Ачо, закъснява, нали? Нямам, че той винаги закъснява. Винаги. Точно е концерт. Тежичък барабанист си имате. Тежичък. Да не забравя да почерпи след концерта за това. Вероятно, после концерта. Ей, дами и господа, тогава не ми остава нищо друго, освен да ви представя Big Band Духов оркестър Пловдив с неговия млад диригент Николай Гешев. Вечер, за да празнуваме под звуците на прекрасна музика творческия юбилей на майстор Стефан Пехливанов и неговия концертмайстор Саркис Саркисян. Първият подарък, който музикантите от духовия оркестър ще направят за двамата юбиляри, е един валс. Но не виенски, нито английски, а испански. Дами и господа, Еспана валс! Thank you.
Горещите мъже и Христо Стоичков. И понеже сме на испанска вълна, оркестра има желанието да ви поднесе една сюита от латиноамерикански мелодии. Преди нея обаче ми се иска да насоча вниманието ви към нещо друго. Може би всеки от вас, драги приятели, е общувал поне веднъж в живота си с някой, който има рядката дарба да излъчва доброта и благородство, да вдъхва дори само с една своя дума респект и уважение у околните. Вероятно сте имали такъв приятел, близък или колега. Ако е така, значи веднага ще разберете какъв е бил за своите колеги, приятели, човека и музиканта Саркис Саркисян, наричан Галено от своите колеги Бат Серчо. Сега той е един от домакините на тази празнична вечер, чието творчески юбилей честваме. И разбира се, като всеки домакин на едно тържество, той трябва да играе главната роля. Или поне една от главните роли, защото юбилярите са двама. Следващото изпълнение е по аранжимент на Саркис Саркисян. Ще го видим и като диригент на сцената. То се нарича Поп-сюита. Thank you.
някой от вас все още, дами господа, се пита, кое отличава градския ни духов оркестър от останалите духови формации в страната, достатъчен е само един поглед към неговия репертуар. Там изобилстват композиции, които свират най-добрите биг-бендове. Под ръководството и диригентството на маестро Стефан Пехливанов, оркестъра печели овациите на публиката, където и да се появи, което стана ясно и от вашите реакции сега, печели и наградите на много конкурси. Сами виждате колко отговорна е щафетата, която поема младия диригент Николай Гешев. Както научих, той е... Той е ръководител на оркестъра само 2 месеца, така ли е, Ники? Бъркам ли нещо? Не, не е така. Не е така? Не, не. От 2 месеца и 2 дена. Сега разбрах, че си педал. Добре, 2 месеца. Искам да те попитам, как те приеха момчетата от оркестъра? Все пак ти си бил един от тях, а сега заставаш от другата страна. Общо взето смяната на един ръководител с друг се съпровожда от известни сътресения, много вълнения. Имаш ли такива работи? Всичко беше повече от нормално и мисля, че това е случай да благодаря на всички колеги. Благодаря ви пак, че всичко мина толкова нормално. Мисля, че питайте тях. Без съпросе. Питайте тях. Те са много усмихнати, няма смисъл да ги питам. Добре, аз обаче ще продължа с въпроси към тебе. Да. Какъв е ключа, всъщност, за дисциплината, която налагаш в оркестъра? Ключ има. Ето не е точно. Ключ малко по-различно. Ключ... Така... Ма аз те питам за ключа, все пак. Знаеш, символично те питам. Ключа? Него. А! И тази добра. Него ключа. Много демократичен метод, да. Ами. Много. Те последва, виж. Шумът ми, виж сега. Пълна тишина, пълна тишина. Боже, това си беше жив атентат. Не, шумът и в един момент. Пад, хай. Няма шум. Нали, виждаш? Ами виждам, да. И те видяха, и чуха. Да. Така че всичко е демократично. Няма. Не тромпетистите ви оплачков. Thank you.
се намираме на територията на лирична Европа. Вървим към комерциална Америка. Стара Европа е майката на оперното изкуство, а Америка справо може да се нарече родина на рок-операта. Янките, иначе, винаги са се учили от европейците, но отвъд океана рок-операта е с традиции, благодарение на краля на мюзикъла Ендрю Лойд Уебър. Сега ще слушате Исус Христос, суперзвезда. Thank you.
как ще ги стигнем американците? За всички нас, като българи, този въпрос е доста сложен. Сложен и риторичен. Толкова риторичен, че стана заглавие на цяло едно предаване по Българска национална телевизия. Що се отнася обаче до Big Band Духов оркестър Пловдив и неговите диригенти, този въпрос вече има своя отговор. Ние, американците, сме ги стигнали. Сега отиваме и сме ги задминали, да. Вярно. И ще го докажа. Продължаваме с това. Сега отиваме право в Америка с една почти по шекспировски разказана история в ноти. Само че в нашия случай Шекспир е Ленард Бърнстейн, а разказът му се нарича Уестсайдска история. Thank you.
изпрати малко заслужен творчески отпуск към оркестъра. Ами аз се спробвам вече в ударната група. Ако може пак там, и там е по-хубаво отпуск. Ако иска някой тук да се погледа, аз съм на място. Искам от там да е малко. Почивка. Отивай в почивка. Аз си мисля, дами и господа, че вече е крайно време, направо е крайно време да посрещам на сцената живата легенда на градския духов оркестър, негов дългогодишен диригент, ръководител и вдъхновител, майстро Стефан Пехливанов. Моля за вашите аплодисменти. Имам един въпрос към публиката, който е свързан с вашата дълга творческа кариера. Позволявате ли ми? Не разбрах. Да попитам публиката. Да. Нещо свързано с... Късно. Да. Дами и господа, от колко години майстор Стефан Пехливанов ръководи градския духов оркестър? Въпросът е в повишена трудност. 50? Надолу? Аз ще ви помогна. Имам три жокера. Имам три жокера, от които можете да си изберете един. А. Откакто свят светува. Б. От 28 години. И В. Не е бил диригент на духови оркестър. И така. От 28 години, разбира се. От 28 години. От 1971 година. При такова единодушие просто не ми остава нищо друго, освен да ви оставя да се насладите на горещата испанска пиеса «Гранада». Диригент, маестро Стефан Пехливанов. Thank you.
Следващата пиеса, дами и господа, която ще чуем, се нарича Бразилиана. Бразилиана представлява, както разбирате от името на пиесата, букет от темпераментни бразилски ритми и мелодии, така че подгответе се за самбо, ча-ча. Николай? Да. Ти? Откъде се взе? Искам да се извиня на публиката и на господин Пихливанов. Стана малък гаф. Имах още един барабанист. Къде той? В болница. Болница? Да не е паднал от него партикава? Не, е паднал от трудова звук. И сега? Ами, малко. Просто не беше дисциплиниран и аз. И той некъдето трябва да го отсега. Маестро, в чирата, ставите оркестър. Сега е в пещница, там в пещница. Да. Хирургите. Сега ще помоля някой от публиката, ако може. Имам нужда от човек, който да бие директор. Аз. Заповядайте. Имате ти! Имате си барабанинка! Аплодисменти, дами господа! И така време е за Бразилиана. Диригент и аранжор е отново маестро Стефан Пехливанов.
Майче, аплодисментите този път бяха и за новата барабанистка на градския дух с оркестър. Тя ще остане! Да. Понеже има желание, а понеже я искат. Много наши творци, дами и господа, са имали амбицията да обединяват родното с чуждото. Именития музикант и наш съграждани Милчо Левиев популяризира българската музика в Америка, като създаде редица джазови пиеси, които се базират на българския фолклор. Блуз 9 е една от тези пиеси и тя ще прозвучи сега в аранжимента и отново под диригентството на маестро Стефан Пехливанов. Солисти ще бъдат Костадин Таков – тромбон, Митко Алексиев – тромпет, Камен Модев – ударни. Веднага след тази пиеса Градският духов оркестър ще ви поднесе една прекрасна сюита от неувяхващи мелодии. Thank you.
Мисля, че тук е момента и мястото да споменем за Стефан Пихливанов. Неговите качества като диригент, като оркестратор са наистина много високи, но няма да забравя при едно турне в Германия, когато въздействието, което той оказа върху немския оркестър, този жар, с който дирижираше оркестъра, просто прозвуча по съвсем друг начин. Самите немци отбелязаха това нещо и им направи много само впечатление. Това е Стефан Пихливанов.
приемник, маестро Пехливанов, Николай Гешев, да каже няколко думи за вас, мисля. Да. Той има голямото желание да го направи, а не да се разхожда отзад зад колисите и да разговаря с оркестъра по време на работа, се гледа. Николай? Аз гледам отзад и съм чувствал. А той е лесно така, искаш дисциплина после, тя нивото от главата се върши. Аз не обичам много да го изгледам. Искам само две думи да кажа. Едно голямо благодаря на маестро Стефан Пехливанов от мое име и от името на духовия оркестър. Се позволя. Голямо благодаря от мое име и от името на духовия оркестър. Може би мнозина знаят, но има такива, които не знаят от вас, че духовите оркестри до 75 години са тяхната дейност и била предимно участвали са в ритуали, като тяхния репертуар е бил предимно китки от народни мелодии, народни песни, от градски песни, маршове, хора. Но към 70-те години са малци на тези, които започват така да се обръщат към, може би, нарочно пренебрегваната или забранявана от тогавашната власт музика джаз, нали, лошата музика джаз. Един от тези хора е Стефан Пехливанов. Тогава е било много трудно оркестър, който е свирал един репертуар, коренно да промени репертуара си. И даже за това, едно сме му дължници, големи дължници сме му, той всъщност е поставил основата на тази музика в този оркестър, в което вие чувате. Да. Сега, ако примерно тази основа я нямаше, на мен и сега ми е трудно, но ако я нямаше, просто не виждах как щях да се справя. Затова голям благодаря. Аз мисля, че вече е твой ред да вземеш участие. Изморихте ли се? Да свършим, ако сте изморили. Ами, аз все пак искам да те попитам, какво е един оркестър без диригент? Е така, както се разхождаш от тебе. Аз ще те попитам, какво е една жена без мъж? Ами, в крайна сметка, нека ни отговори Надежда Насева. Да. Надежда Насова, уважаема публика, ще изпълни песента «Какво е жената без мъж» по музика на групата Wyatt on Wheels и песента «Нью Йорк» по музика на Франк Синатра в съпроводство на градски дискотека. Благодаря много. И ще се опитам да кажа да обясня, не съм сигурна. Once a woman
read on the news. I'm moving to live. I want to be a pilot. New York, New York. This flag of choose. I'm liking to stray. Повече ще ви представя песните и солистите, които предстои да чуете до края на празничната вечер. Стари рани на формация Супер Експрес с солистка Софи Маринова. Хищна хиена, изпълнена от Петра. Доко-доко с солист Кондио. Тайсен Кючек в изпълнение на Слави Трифонов. Бе аз, кой сценарий съм взела? Николай, честно ми кажи, ти не ми погоди този номер, докато беше отзад. Няма да се оправдаваш, после ще се разправяме. Като се извинявам за неволната грешка, уважаеми дами и господа, продължавам нататък, мисля, че е време да си кажем с Богом. Не, това не е моя грешка, не ме разбирайте така. Точно в този момент няма да си кажем нито с Богом, нито довиждане. Време е да си кажем с Богом. Се нарича следващата песен, която ще чуем в изпълнението на Варти Серкисяни и Хари Шишманян. Песента стана хит благодарение на Сара Брайтман и Андрея Бочели. А сега Варти Серкисяни и Хари Шишманян ще я подарят на двамата юбиляри. Thank you.
хубавите неща обикновено завършват твърде бързо, а понякога на човек му се иска да лови мига и да му се наслаждава по-дълго. Така и нашия юбилей концерт Бенефис преминава като един прекрасен миг във времето. Страхотната Уитни Хюстън изпя песен с такова име в чест на Олимпиадата в Сеул през 1988 година. А очарователната Армен Ширинян ще я изпълни пред вас тази вечер и също я подарява на майстор Стефан Фехливанов и Съркис Съркисян. Thank you.
по въздух, да запазите пълно спокойствие и присъствие на духа. Да, молбата ми ще бъде повторна тогава, когато се чувам добре. Ето. Значи, моля повторно да запазите спокойствие, пълно присъствие на духа, да поемете дълбоко въздух и да останете по местата си, защото току-що научих една извънредна вест. Поп-звездата Майкъл Джексън е изпратил факс до община Пловдив, с който уведомява, че е научил от медиите за концерта Бенефис в чест на майстро Стефан Пехливанов и концерт майстро Саркис Саркисян. Мистър Джексън изразява своето искрено съжаление, че не може да присъства, но пък остава духом с двамата изтъкнати юбиляри, като им посвещава своята песен «Ние сме света» и им пожелава здраве и творческо дълголетие. Песента ще чуете от Big Band Духов оркестър с диригент Николай Гешев. Thank you.
поздравителните адреси и приветствията към юбилярите майстор Стефан Пехиванов и Саркис Саркисян. Следващите минути приветствие към тях от името на кмета на община Пловдив господин Спас Гърневски ще поднесе господин Йохан Девлетян, началник на отдел култура към община Пловдив. Да прочета поздравителните адреси от името на господин Гърневски. Искам най-напред да благодаря на оркестъра и на Николай за това, което видяхме и чухме тази вечер. И разбира се, не мога да не се присъединя към всичките хубави думи, които бяха казани до момента за Стефан и за Серчо. Си позволя така да говоря, защото се радвам, че успях поне 10 години да бъда колега с тях. Не музикант, а съжаление. Ще трябва да ги прочита по-отделно. До господин Саркис Саркисян. Уважаеми господин Саркисян, имам удоволствието да ви поздравя по повод 24 май, Деня на българската просвета и култура. Използвам случая и да ви изкажа своето уважение като на един от основателите и дългогодишен музикант, солист и помощник ръководител на най-старата пловдивска общинска творческа формация Градския духов оркестър. Вашето име е неразривно свързано с неговото създаване и оформяне на оркестъра като културна институция с ярко творческо и гражданско присъствие в цялостния духовен и обществен живот на нашия град. Изпълнителските ви качества, талантът в областта на аранжимента и дирижирането, пословещата ви скромност, съпроводена с умението да печелите уважението на колегите си, ви утвърди като един от стълбовете на Градския духов оркестър. Надявам се вашите по-млади колеги да са възприели от вас качествата, необходими за да бъдат нещо повече от един музикант в оркестъра. Уважаеми господин Саркисян, приемете моите сърдечни благопожелания за здраве, дълголетие и неизчерпаема жизнена и творческа енергия. Много обич. Подозирате, че е било трудно да се направят две приветствия към двама души от един и същи оркестър по един и същи повод. Така че ако откриете някъде съвпадение, те се дължат просто на присъствието на тези двама души в Пловдив, в оркестъра, в всичко това, което ни заобикаля. Но господин Стефан Пехливанов. Уважаеми господин Пехливанов, имам удоволствие да ви поздравя по повод 24 май, Деня на българската просвета и култура. Използвам случай да изкажа своята благодарност към вас, като една от творческите обществени личности в нашия град, които десетилетия свързахте името си с неговия духовен облик, като диригент на най-дългогодишната творска формация на община Пловдив, Градския духов оркестър.
От ваше ръководство той се утвърди като културна институция с широка обществена и образователна дейност. Неизброими са концертите пред разнообразна по възраст и социална характеристика публика. Няма празник или обществена проява, която да е минала без участието на градския духов оркестър, допринасят за тържествената емоционална атмосфера. Вашата благородна амбиция и талант в областта на аранжимента, оркестрацията, подбора на репертуара и дирижирането създадоха на оркестъра репутацията на професионална музикална формация с широки жанрови възможности от маршовете през джаза до класиката. Не са наистина много хората, които така трайно са приплели своя личен и творчески път и тясно са свързали името си с цялостния духовен и обществен живот на нашия град Пловдив. Уважаеми господин Пихливанов, приемете моите най-искрени благопожелания за здраве, дълголетие, неизчерпаема жизнена и творческа енергия. Спас Гърмански, кмет на Пловдив.